20. Тихо. О, кой бе, кой си? Колеги, защо? Имам да ви съобщя една новина. Събрал съм ви най-близките. Защо сте на твоя сплит с Дарко за тази новина? Ако можех да си избирам някой, нямаше да е Дарко, цялото ми уважение. Ами случи сега, отново се случи. За трети път Борис Джонсън се ожени. Според мен майка ми и баща ми, защото те ме знаят колко съм луд, са били ето така през цялото време. Не съм аз този път. Има време. Нека каза за трети път. Нека каза трети път, но той не ни е казал за втория. Борис Джонсън се ожени за своята годеница Кари Саймънс. Това се е случило на тайна церемония в събота в Уестминстърската катедрала. Случило се под изключителни мерки за сигурност. В 1:30 служителите на катедралата разбират, че тя ще затвори, не знаят защо. В 14:00 пристига с лимузина булката, която, да я похвалим, е била с рокля под наем и е платила, познайте колко за роклята, за да я вземе под наем. 45 паунда. Дали още по-малко. Самата рокля иначе струва 2870 паунда. Но той не стиснете си тя само за чуден. Аз предполагам, че тя не е наела за цял ден, е наела за няколко часа. За 2 часа само жената, за да спести пари. Макар и вуал няма. Няма, ме си пътяга. Ето вуала все пак е отиват си по някакъв символ начин на честността и девствеността. Тя се предполага, че може би не е съвсем. Не, те имат едно дете. Те имат едно дете, така че няма как да е девствена. Но тия работи се поправят вече. На сватбата са присъствали до 30 души, танците са били забранени, т.е. не е имал танца с кокошка, ако някой се вълнува от това. И музикант, менчето не знам, нямам чак такива подробности, но е било позволено до 6 музиканти да присъстват. На сватбите в Англия, на закрито, може до 6 музиканти, т.е. голям оркестър или гайдата, или тъпана. А брас секция имат ли смисъл? Разрешени ли са духови инструменти? Защото и духовите инструменти разпръскват аерозоли. Между другото, май ще правят голямо тържество. Да, другото лято. Другото лято ще правят голямо тържество. Ето ги музикантите, между другото. Вижте ги. Добре, те спазват ковид мерки, пък рокля под наем, не ли? Криси, чакай, това означава ли, че те очакват другото лято вече да няма корона? Така очакват. Обаче аз искам да ви кажа, че Борис Джонсън има твърде бурен личен живот. Между другото, още когато той беше изключен по едно време от партията, защото скри една консервативната партия, когато тя беше в опозиция, една тайна любовна афера. До сега не казва колко деца има. Предишната му съпруга, тя беше адвокатка, 4 деца имаха. Така че той, неговия живот е интимен, имам предвид, е изключително така бурен и противоречив. А и тази сватба идва след много така проблеми, които той имаше предишната седмица. Включително етичната комисия излезе с едно такова съобщение, че той е действал твърде безразсъдно при ремонта на техния апартамент на Даунинг Стрит. Не е напълно ясно откъде са били средствата за ремонта. Да, защото с рокля под наем. Еми ето нещо такова, така че той имаше проблеми. Това за децата най-лесно може да се провери в НАП, но и ще излезат всички. Ами те... Кога беше сватбата? До година. В събота е била сега. В събота са там пред смета. Боже, на старта на ретрограден Меркурий. Така ли? Де му е къла, не знам. Това е голям проблем, обаче. Направо, този брак е обречен, значи. Не мога да разбера умен човек и на съложение на ретрограден Меркурий. Може би и той е сбъркал секс с любовта. Абе, умен човек и се жени, все пак. Колко умен, колко да е умен. Между другото, аз знаете, че съм привърженик на брака, обаче шефът на филхармонията Найден Тодоров ми каза един вид, сега срещу себе си ще говоря. След като когато човек се жени и има нужда от двама свидетели, очевидно той извършва криминално. Това беше срещу мен, но няма значение. Този шеф на филхармонията го споменаваш много често. Ами приятел ми е изключително талантлив човек. Можем да се поканим за гост, защото Юлия казва, че е страхотен. Страхотен диригент, приятел, Найдене, обичам те страшно. Аз трябва да го покажа.